Велокс и тук при мен е Рексио и някакъв сапречка и тук някакъв... Кой е този, бе? Той ми дава легове. Не ще играем на Build Bottle. И така. Да. Този ми даде 27 лега. Вода. Влизай. Влизай. Отдолу дясно. Сега става се. Ми могат да влязат други хора. Той ще е малко гадно, като сме само ние двамата, само да ти кажа. Мат. Май пак ще мина джъмчето. Не! Спринта ми се бъгна. Четири от 12 сме. Петима сме. 12 сме. Петима сме. Доминик Фейса не мога. почнахме. Трябва да строим маймуна. Гаси. Това е някакво... Човек на мен ми се бъгне и вечно падам. Бъгне ми се, не мога да спра да падам. Окей. Не, няма да отдължи свят. Падам вечно. Така. О, маймуната ще бъде доста трудна. Как ще я направиш? На мен ми се бъгна, ако хората видят, ще умрат от смях. Велокс, виж през стъклото. Един парен някаква смешна маймуна. Моята... не, че моята не е смешна. Моята ще я направя като кукла. Трябва да лесна. Няма да лифтваш. Падам вечно. Окей. Падай си. Нищо няма да ти стане. Не, човек, виж през стъклото. Човек, ти не си до мен. Чакай, маймуните имат задници. Да не ги забравим. Даже с хап падам вечно. Ко? Ко каза? Не мога да напиша лоби. Браво! Ще седиш тук. Ще лесна, после как ще вляза. Ти снимаш ли? Не. Абе ти? Да. О? Мамо? Моето стана малко несиметрично, ама... Ще го оправя. Добре, то пък аз не мога да вляза в И... Как да можеш? Не мога. Ти си багач.
На тебе всичко ти е бъгнато. На клипа ще видиш каква маймуна прави някаква... Каква е таз? Маймуна, бе, какви ги върша? Направих маймуната дебела, пък все. То пък аз не мога да вляза. Хората ще се оценят. Еми, сори. Това не можеш. Гаси, бе! Тази маймуна не мога да я направя. Правя някаква смешна. За 3 минути и 30 секунди какво мога да направя? Маймуната, айде ще направя едно нещо. И пърди си. Ще им направя очилото псиди. Не мога да им направя нищо. Не мога да строя маймуни. Не си ги представям. Колко минути ви трябва да свършите? 2 минути нещо. Маймунката ми, ако знаеш какво прави. Аз съм готов. Направил съм. Направил нищо. Това не мяза. Маймуните имат ли носове? Да. Много малки. Малки като едно... Да, аз нямам как да ги направя. Гаси маймуната. Уши имат ли? Защото аз правя. Има. Окей. Защото не мога да си представя маймунка. Много ми е трудно. Защото има уши. Готов съм. С някаква смешна маймунка, която първи. Това е направо по-готина маймунка. Защо първо моята?